мозазавър. Да, изобщо не е 65-метровия титан, който е в Jurassic свят, Fallen Kingdom, но това не значи, че не трябва да гледате този филм, ако не сте го гледали, официално вам мразя. Това нещо е стигало до 18 метра и е тежало до около 20 тона. И да, само черепа му е бил по-голям от човек. Ето и фосил на сърцето на това животно. А ето и фосил на цялата му глава и скелета на тата. Видеото на Quetzalcoatlus се извинявам и за това, защото те не са тежали няколко тона, няма как да летят, ако са тежали са около теглото на гризли мечка, извинявам се за паузата, но мозазавъра всеки си мисли, че е динозавър. Не, мозазавъра всъщност не е динозавър. Мозазавъра всъщност се води за морско влечуго, което не е динозавър. Това важи за плезиозавъра, за който утре ще кача видео, и за всичките морски влечуги като цяло. Това не са динозаври. Да, това важи за Hecetopteryx, Quetzalcoatlus и всички птеродактилови. Хищникът е имал много силна захапка и ако искате да скупите череп, ви препоръчах един сайт, който си разгледах в изрязаното, където има череп за 610 лева или 305 долара. Просто предлагам. За хората, които могат да си го позволя, защото да. Иначе аз съм зъб от пирозавър, който съм виждал в едно старо клипче, ама това не е нищо с цял череп от мозазавър.